Плана за интегрирано развитие е основна стратегия, разработена за различните икономически и социални сфери. Документа ще определи какво ще се случва на територията на община Две могили през следващия програмен период от 2021 до 2027 година. Заложени са цели, които трябва да се постигнат, като главната основна цел е община Две могили да бъде превърната в едно добро място за живеене и за млади и за стари. В тази връзка се залага проекти, които са свързани, както тази хи в началото, с подобряване на инфраструктурата, с подобряване състоянието на здравеопазването, с подобряване на условията за живот за развитие на младите хора. В тази връзка ще очаквам наистина от гражданите на територията на община Две могили да се запознаят основно с това, което сме го предложили. И точно тук е мястото на тези обществени обсъждания да се дават идеи, да се дават предложения, за да може наистина тези цели да бъдат постигнати и да бъде постигната и крайната цел, защото тя могли да е едно хубаво място за живеене. Общественото обсъждане на плана за интегрирано развитие ще се проведе утре от 10 часа в заседателната зала на община Две могили.